Мои стихове, Анита Секирата. Между две луни ще те срещна в безкрая. Искам там, между тях да те опозная. Искам там да се слеем с тебе в една по-голяма, прекрасна и трета луна. И тогава нощта тъй нежна за двама ще прегърни тебе и мене и двама. След и в тази голяма, прекрасна луна. Ние ще светим, ще сгреем света. Луната пак тъднича, зад облак и се смее. Като че ли иска с мене да запее. А звезди и гриви, като самодиви, с мене се задяват, следи в мен остават. На сърце е леко, на душа е меко. В страсти се топим, с теб ще изгорим.